Добре дошли в сърцето на Каркасон. Днес ще ви представя едно мини разширение, което е част от голямата кутия на Каркасон – ладиите. Това разширение реално няма промяна в механиките между версия C3 и C3.1, но има промяна в правилата и в терминологията. Правилата стават малко по-ясни и по-чисти. От термина езеро се преминава на термина езеро за фериботи. Може би главно заради разширение номер 1 Страноприемници катедрали, където също има почки с езера, за да няма объркване. Също така термина пристан, ето този тук, който виждате на почките, се променя на пътен сегмент. Като цяло това разширение според мен трябва да се играе с някое друго, което има взаимодействие с пътищата, както споменах Страноприемници катедрали или някои от другите мини разширения. Така на първо четене се сещам за немски катедрали, замъците в Германия, още няколко, които няма да изброявам, но мога да ви кажа, че с училището и това се получава наистина доста интересна игра. Разширението съдържа 8 почки с изобразени на тях езера за фериботи и въпросните фериботи, които се изобразяват в малки дървени пръчици. След като изтеглите и положите почка с езеро за фериботи, първото, което трябва да направите, да прецените дали да сложите вашия мипъл някъде върху нея. След това трябва да поставите един от фериботите, така че да свърже два пътни сегмента, независимо по какъв начин. Реда на действията, които се извършват след полагането на почка с езеро за фериботи е следния. Полага се мипъл върху нея, по желание разбира се. Полага се ферибот върху езерото, така че да свърже два пътни сегмента. Преместване пак по желание на възможни фериботи при удължени пътища от тази почка и оценяване на завършените обекти. Сега ще ви дам пример за това. Червения решава да положи тази почка с езеро тук и да сложи своя мипъл върху крепостта. След което трябва да сложи ферибот, който да съедини два от пътните сегмента. Избира да го сложи по този начин. В момента червения с тази почка е удължил 3 пъти. Този и този. Може да бъде преместен само такъв ферибот, който е част от удължения път и такъв, който е първи срещан. Какво ще рече това? Ако погледнем долния път, червения не може да премести този ферибот, защото той не е част от удължения път. Ако погледнем пътя отляво, червения може да премести този ферибот и решава да го премести, за да прекъсне своя досег с пътя на жълти. Един ферибот може да се мести само веднъж на ход. Ако погледнем пътя отгоре, този ферибот червения може да го премести и ще го направи, защото е първи срещан по удължения път, но няма право да мести този ферибот най-горе, защото е втори срещан по удължения път. Червения получава 4 точки за крепостта, а жълтия 3 точки за пътя. По този начин пътища, които са били завършени, могат да бъдат отворени отново и обратното. Разбира се, за да преместите ферибот, като дължите неговия път, не е задължително да сложите точно почка с езеро за фериботи. Червения можеше да извърши същото действие, ако беше положил тази почка тук. Или обикновена почка с път, която удължава такъв път, на който се намира ферибот и е част от него, той може да го завърти така, че дори вече да не е част от пътя, който е удължен. След края на играта, пътищата с фериботи се оценяват по нормалните правила за финално оценяване. Ако искате да видите пълна игрална сесия с мини разширението ладиите, моля натиснете върху линка на екрана или на линка в описанието.